Привет, привет! От нашите малки разсъдчета, които вече порастват и виждате зелените сърчица как изкрят. Тук изляваха доста нагъсто, това е рукола. Имаме доматки, босилек, чушчици. Тук се очакват тиквички, краставички. Тук имаме други готови доматки. Различни сортове, които ви показахме в предишното видео как ги засаждаме. И сега, един месец по-късно, те са на такова ниво. Като се има в предвид, че тук, където сме ги оставили, е леко хладна къща. Първият етаж, който си държи хладно. И няма толкова много светлина, само от този прозорец. Виждате как са се позалепили дори. Но за момента това е положението за тях. Първо ще ги разгръщаме повече. Така или иначе, дарът на семената е активиран и расте за благото на всички. Да видим какво ще се получи. Сезонът първо започва, така да се каже. Споделихме много семена и с наши приятели, познати, хора, които са ентусиазирани да отглеждат своите собствени растения, храна, билки за лекове и да навлязат по-активно в това свещено действие и магия на духът, на животът, на природата. Изключително сме радостни, продължаваме да го правиме. След малко ще пакетираме още семена по заявки за раздаване на фестивали и споделяне напред с други хора. Също така тук заформяме малка образователна градинка с различни техники по пермакултура, регенеративно земеделие и така нататък. Така че ще ви разказваме и показваме повече скоро. И така продължаваме с вдъхновения напред. Благодарим. До скоро!